Мерации към идеята за такава конференция. Аз не можех да я пропусна, защото родом съм от този град. Син съм на миньор, брат съм на миньор, самия съм миньор и ако някои не знаят, все още се водя, завежда смяна в рудник 1, добива на Мини Марица Изток. Та, какво, когато сме учили като синдикалисти как да излизаме пред хора, винаги казват, кажи нещо весело за начало, да отвориш малко аудиторията. И аз ще кажа нещо весело, нещо като виц от детството. Някога се питахме защо младежите не правят любов по улиците на града. Ами защото винаги ще има някой, който ще спреш им даде акъл, не така, така, ти ще застанеш тук, а ти там. И явно любовта няма да върви. Нещо подобно става и с енергетиката. В центъра на България ние правим енергетика, и всеки дава акъл. Няма те да я правите, сега те ще я правите. Нали, инаки я правите. Спрете се, бе, хора. Спрете се, знаем как да правим енергетика в центъра на България. Тя става добре. Дори е много добре, защото половината от енергетиката на България, устойчивата енергетика, се крепи на това. Ясно е, че тук трябва да направим един поклон към хората, които работят и управляват тези системи, защото ако не се работи яко и ако не се управлява добре, тези системи просто щяха да са си отишли. Явно тук има хора, които това го умеят. Дайте им възможност да работят. Това е призива към управляващите, които в момента няма някой, който да управляваш тук. Готвят се евроизбори, ще чуем страшни неща в предстоящите месеци малко. Поуките от миналото. Защото много отдавна синдикатите се занимават с това нещата да не са толкова лоши, ако нямаш синдикати, нещата щяха да са драматично зле. За щастие ходим, ровим, бутаме, пишем и успяваме по някакъв начин нещата да не са чак толкова лоши. Така че участвахме в ликвидациите на уранодобива, ама не защото ние ликвидирахме, защото други ликвидираха с политическо решение. 15 000 души, 65% от тях висшисти. За един ден, както се казва. Алтернативна заетост ли? Ликвидациите на мините са алтернативна заетост. Е, каква е тази алтернативна заетост? Рудодобива. Колегата Топалов от вчерашния ден беше много активен. Заедно с него, когато аз бях председател на същата федерация, той беше секретар, ходихме да спасяваме златна мина, която щяха да я ликвидират. Беше накосан, Владо, така ли? Абсолютно. И се блъскахме, и се бръчкахме, успяхме да спасим златната мина. Сега златната мина работи по съвсем друг начин. Начинът, по който се добива, е променен. И всички викат, а малко е концесията, а лоши хора изнасят едно друго навънка. А с лека ръка тя щеше да бъде зачеркната с един подпис на незнаем чиновник или политик, се тя. Хора, които в момента са по някакви бордове на частни предприятия и смучат пари, без да вършат нищо, само защото някога са подписвали. Но не е това темата на нашия разговор. Подземния въгледобив имаше една матрица с Международния валутен фонд, споразумение, в който, когато бяхме закъсали като държава 96-та година, Международния валутен фонд каза, ще ви оправим. И група политици, които имаха власт, взеха антибиотици и вазелини, тръгнаха да се оправяме. И така, оправяйки се, помежду си стигнаха до матрица подземния въгледобив да се ликвидира. И ние казахме синдикатите, чакайте. Чест и слава на доктор Тренчев, чест и слава на Манолов, чест и слава и на Пенчо Токмакчиев, който от КНСБ тогава беше председател на миньорите. Хванахме се здраво, писахме на американски синдикати, те ни обърнаха внимание и американските синдикати влязоха в Международния валутен фонд с нашите документи, които български синдикати написаха и казаха, тук има хляб. Икономически това е възможно да работи. И тогава матрицата се промени, приватизация или ликвидация на подземния въгледобив. Български синдикати се оказаха доста силни, доста разумни, доста внимателни и на нас не ни отказа, защото знаем точно какво да поискаме. Нали? Не прикаляваме нито в едната посока да искаме много, нито си мълчим, когато е заговорен. Говорим и искаме. И така, понеже стана дума за бъдещето на атомната енергетика, аз твърдя, че ако български синдикати помолят българския народ, защото българския народ си има площадка, българския народ си има реактори на Белене, те си стоят така тия неща. Ако синдикатите помолим българския народ да ни ги подари,
премиера би подписал, защото българският народ би казал да, подарете ги на тия белким стане нещо. Но няма бизнес, който да разврати този проект на печалба. И затова ние няма как да го поискаме, защото трябва си бизнес. За онова бизнес се казва не може да се получи, но за това, което е минния комплекс Марица Изток, бизнес се казва ето, това работи, ако няма Марица Изток, ще има катастрофи. И тези катастрофи са в няколко направления. Първата е икономическа. Аз твърдя, че 10% от брутния вътрешен продукт на България, ако комплекса Марица Изток затвори по някаква причина, ще отиде надолу. 10% поне ще падне. И никой не може да ме обори. Може да стигнем само до по-големи проценти намаления на брутния вътрешен продукт, а не до по-малки, незначителни някакви последици. Социалната катастрофа. 20 000 души минимум работят пряко в централите и мините. Някога, когато се строиха нова централа и се рехабилитира предишно вече построена, ТЕЦ-3 става дума, направихме различни изследвания. Такива изследвания направихме и за подземния въгледобив, когато стана необходимостта да ги внасяме в Международния валутен фонд, чрез братята ни от американските профсъюзи. И тогава стигнахме до една норма, където един заед, трайно заед, в мина или в ТЕЦ, води след себе си 8 трайни, устойчиви работни места, поне 8. В някои случаи това стигаше до 15. 20 000 души, умножено по 8 или по 15, това не е ли социална катастрофа, това не е ли икономическа катастрофа, това не е ли един крах, който ние не можем да си го позволим. Ясно, че минният комплекс Марица Изток и енергийният комплекс Марица Изток, които са едно и също, минно-енергийният комплекс Марица Изток, няма алтернатива. Нито като енергетика, нито като социална част, нито като икономическа част, защото последствията, ако това нещо го няма, ще бъдат катастрофални. Мога да влезе в много подробности. Мога да попитам, защото ме помолиха за това, но не чакам да получа отговора. Има ли нещо общо европейската схема за търговия с емисии с онзи данък зъби, който е имало в Османската империя? За чужденците. Идват турците, така ги наричахме в детството ми, така ще го кажа, както съм го чул. Влизат в къщата, стопанина, питат го, ще ни нахраниш ли? Той, о, да, заповядайте, ящи. И те на довиждане казват, не дай някой лев, че си хабихме зъбите с твоето ядене. Не е ли нещо подобно европейската схема за търговия с въглеродни емисии? Да си платим някой лев, че са ползвали това, което ние сме го копали, горили, че сме положили безкрайно много усилия за това да излиза дим, който не съдържа такива вредни вещества, за които се говори. 97% от вредностите в димните газове вече се улавят. Остават едни 3%, с които се спекулира, че трябва да станат на 2. Говоря го условно, може да не съм точен в процентите, но помислете какъв нонсенс е това. Направените чудеса не се зачитат. Чакат се още чужди чудеса, защото те трябва да се подслагат инвестиции, тия инвестиции, да. Ами да, някой прави пари, а някой е на тръстиката, както се казва в пак от едно време. Скъпи колеги, мога да кажа, че ще има екологична катастрофа, ако спре Марица Изток, защото тези минни масиви, които сега се управляват изключително професионално, ако спре управлението им, дългосрочната, краткосрочната устойчивост на откосите е нещо много различно. Ще има такива чудеса, за които ако има динозаври, които да започнат да живеят в тия полета, ние няма да разберем, че има динозаври там. Ще бъде отчаяваща екологична катастрофа, но това никой не го казва, никой не смее да отвори такава приказка. Говори се колко е вредно, че имало въглища, че имало централи. Европа не може да си позволи да изгони въглищата от нейна територия. Европа не може да си го позволи. Аз съм минен инженер, вероятно стана дума с някои колеги за това. Аз като видя една планина, знам какво и се е случвало. То си личи. Просто сме го учили, знаем какво има под планината като полезни изкопаеми, защото и това се учи. Когато човек има и опит, още по-лесно става.
И виждаме, че в годините назад имало страхотни катаклизми. Тези катаклизми винаги са свършвали по един или по друг начин. Вероятно ще има и промени на климата и в днешно, и в бъдеще време. Да, но за да преодолеем последствията от тези промени, за да се адаптираме към промените в климата, ни трябва енергия. И ако нямаме енергия, Homo sapiens няма да се справи с предизвикателствата, които ще му предложи планетата Земя. За съжаление, българската система ще бъде натоварена още от няколко неща, електроенергийна система, ще бъде натоварена с още няколко неща, защото първо, на Балканския полуостров, заради развитието на Балканите, индустриалното и друго развитие, ще трябва още повече електроенергия. България трябва да произвежда, за да има и за да предлага на околните. Да кажем, ще се справят сами, трудно биха ни продали евтина енергия, ако ние нямаме. Африка. Ами битката за Африка в момента е невероятна. И там ресурсите на този континент, бъдещето, което представя на света възможността този континент да бъде развит, предполага в близостта на Африка също да има подобни напрежения, най-малкото икономически. Защото това е предизвикателство, което стои пред всички. Беженския поток. Както имаше беженски поток към Европа, когато нещата се успокоят по местата, откъдето имаше война, хората би трябвало да се връщат. Откъде ще се връщат? Когато дойдат тук, когато е студено, те какво правят? Пускат си духалка. Ако е много горещо, какво правят? Климатик? Ами нашата електросистема следва да бъде не просто устойчива, а преосигурена. Тя трябва да има един допълнителен коефициент на сигурност спрямо това, което по принцип бихме изчислили. Може би енергийния системен оператор ще бъде точно абсолютно изряден, когато види адекватността на българската електросистема. Много неща могат да се кажат. Аз съм синдикалист, сигурно цял ден мога да ви говоря. Но искам да ви кажа за довиждане, така да се каже, нещо за дрес-кода. Има една стара приказка, един добър пират, смисъл, той е нещо подобно на Робин Худ, напада корабите на лошите, взима им, после раздава на бедните. И един юнга постъпил на този кораб и казал: капитане, задава си битка, какво да направя? Казал: дай червената риза. А защо, капитане? Защото когато ме промушат, червената риза ще направи така, че екипажа няма да види, че съм ранен. И така ще спечелим битката. Червената риза веднъж, червената риза, но обградили го една голяма армада кораби. И той казал: капитана Юнга. Юнгата казал: знам червената риза. Той казал: не, кафявите гащи. Аз не съм с кафяви гащи. Ще се освободим и от тази армада, каквато и да е тя, защото комплекса е основан на находището, на хората, които са около находището и на техническите постижения, които до момента са направени именно тецовете. Тези неща в съвкупност се оказаха много силни в годините назад. Вярвам, че ще бъдат толкова силни в годините напред. Господ да ни пази и Господ напред ни след него. Благодаря. Саша, ако обещаеш да разкажеш още 4-5 вица, ще отпусна още 15 минути.